Често ли прекарвате време около пеещите фонтани? Чакахте ли с нетърпение пускането им? Да, много често даже. Откакто съпругата забременя преди 3 години, сме почти всеки ден тук. Защото това е може би най-хубавия парк в Пловдив и в Южна България. Да, гледаме когато имаме възможност, особено през уикенда, да прекараме времето сред природата. Ако нямаме възможност да идем някъде извън града, това е едно, така да го кажем, много удачно бягство от забързания начин на живот, който имаме през 5-те дена от седмицата, в които се работи. С нетърпение ги чакахме да стартират летния сезон тази година. Преди няколко дни напълниха фонтаните и сега вечер ще чакаме светлините и класическата музика. Тя много се радва. Вяра се казва, дъщеря ни, на 2 години и 10 месеца. И наистина това е така, смея да кажа също в подкрепа, че най-хубавия парк в града, но има какво да се желая, защото морската градина в Бургас е в пъти по-добра от нашата градска градина Цар Симеоновата.